И Нова година започваме да пазаруваме като за последно, както вече си поговорихме с нашите коментатори, без изобщо да мислим, че животът продължава и след 31 декември. Няколко проучвания в тази област показаха, че българинът ще отдели около 50 лева за трапезата и около 250 лева за подаръци, както за коледни, така и за новогодишни. След голямото харчене, както се казва, следва голямото гладуване през януари. Как да скатаем някой лев за януари, без да се лишаваме от нищо, свързано с предстоящите празници, сега ще ни обяснят финансистът Красимир Киров, а журналистът Мариана Аршева е на мнение, че трябва да му се отпусне края. Преди да ги чуем обаче, нека да видим дали софиянци са на мнение, че е добре да се пестят пари за черни дни. Ще похарчите ли много пари за подаръци тази година или по-скромничко ще гледате да я карате? Средна сума смятам да мине с до 200 лева за моите най-близки роднини и приятели. Ще мине под мотото "Подари книга за Коледа". Че 2012 и края идва, ще изхарчим всичко. Ще изхарчим бонусите до 21-и, след това ще изхарчим... Ма вие имате и бонуси? Те имат и бонуси. Ще харчите ли много за подаръци тази Коледа? Ужасно много, $1 милион. Имате 1 милион? Ами, не знам, ще видя как ще стане. Ами не, няма да харча за последно, а изобщо няма да правя подаръци. Това е според зависи. Дали ще останат пари от 13-та заплата. Как ще харчите тази Коледа? По-разумно или като за последно? Ами, поразумно. Предпочитате да спестите от коледна трапеза или от подаръци, или пък от нищо? По-скоро може би от коледна трапеза. Не обичам да прияждам по Коледа. Браво на вас, един от малкото сте. Не трябва да се лишаваме от нищо. Особено по Коледа. Да. Ние сме егоисти и ето защо мислим за себе си и малко за близките. Малко за близките. Колко малко? Достатъчно. И така, здравейте. Може би най-напред с финансиста да започнем. Има ли начин да си направиш добре сметката? Можете ли някакви полезни съвети да дадете на хората, които съвсем естествено са склонни да се отпуснат малко повече покрай празниците и да похарчат повече, отколкото е разумно? Разбира се, Коледа идва, всички ние това го знаем, и Нова година също. Хората са така с приповдигнато настроение и в повечето случаи човек не смята колко пари има до края на месеца, колко от тях може да задели, какви бъдещи, примерно, тоест да си води бюджет. Да, да си води бюджет, но това е много важно да стане предварително, защото ако на 29 се сетим, че сме изхарчили, например, половин кредитна карта за нещо много хубаво, което сме видели в магазина и е било на промоция, също така сме накупили подаръци в по-големи суми, отколкото може да си го позволим, това може за в бъдеще да ни създаде проблем при вноска за кредит, при вноска за кредитна карта, за кола и така нататък. И какво съветвате вие хората, освен да си правят сметка? Нещо по-практично? Предварително, задължително, разходите, които знаем, че ще възникнат, да се заделят пари за тях, да се заделят пари задължително за непредвидени разходи, които могат да възникнат. И нещо много важно, тези пари не е нужно да седят в дюшека, те могат да бъдат, те също могат да носят доход и именно това в период на криза има такива нискорискови схеми, които могат да ни предпазят от това да ги изхарчиме. Такива могат да бъдат. Говорим за един нормален човек, който има едната заплата и най-вероятно, ако си направи сметката на разходите, то нищо не остава. Него какво ще го посъветвате? Какво да не купува подаръци? Да. Защото общо взето има хора, които са в това положение, че ако си покрият всички разходи, просто не им остава нищо. Да, истината е такава, че от храна, това, което спомена един от анкетираните, да, може да се спести, но в определена степен, защото все пак има един определен минимум, под който не може да се пада. И именно това налага спестяване евентуално от подаръците и нещо непредвидено, ако скочи. Тук Мариана е на другата крайност. Тя мисли, че би трябвало да се отпусне края. Така ли е, Мариана? Не, аз искам да кажа, че можем в такива случаи да имаме програма минимум и програма максимум. Значи, при едни хора пестене може да бъде да спестим от хеликоптер, от самолет, от скъпа лимузина. Ние говорим за обикновените хора. Докато при обикновените хора, които могат да си позволят една обикновена трапеза, трябва всичките постни ястия да ги има първо на масата. Те могат да бъдат 7, 9 или 12. Нали? 7 знаем според дните на седмицата, 9 според бременността на жената, 12 според месеците. Когато ги имаме всичките тези ястия, нали, да не ги изреждаме, всички ги знаем, това са брюшки, тиквеници и така нататък. След това можем да помислим, казвате за обикновените хора, за по-обикновени подаръци. Какво имам в предвид под обикновени подаръци? И да доставиш удоволствие, примерно, на семейството си и в същото време да има някакъв жест на внимание и много средства да не харчиш, за да не се стигне до момента, в който
говори господин Киров, че на 29 ти ще се озовеш в едно затруднено положение. С скъпите подаръци. Какво предлагаш ти? Да, аз какво искам да предложа? Според фъншуи. Фъншуи означава промяна на живот. Значи, примерно за мъжете, съпрузите в случая, може да се подари едно слонче. Слончето е символ на силата. Примерно съпругата да подари на съпруга си слонче, символ на силата. Тук е момента. То може да бъде от злато, месинг или дърво. Най-обикновено според възможностите. Съпругът от своя страна може да подари на своята съпруга костенурка. Тя е символ на мъдрост и на дълголетие. За децата задължително да има едно червено чорапче, червено, нали, като здравето, символ на здраве, съшито с червени и бели конци, нали, в нашата традиция. Червеното и бялото е символ на здравето и вътре това чорапче или бутушче, в зависимост от това какво е подготвило там главата на семейството, примерно, да бъде пълно с шоколади, с лапкомства. Не ти ли се е случвало някой път да прекалиш с харченето, без да се съобразяваш с това колко точно пари имаш и колко точно можеш да си позволиш да Не ми се е пазаруваш? случвало, защото аз не чакам нова година да направя най-важните подаръци за членовете на моето семейство. Примерно за нова година аз гледам да имам някакви такива символни подаръци, на които знам, че те ще се зарадват и ще им доставя удоволствие в коледната нощ. А водиш ли си бюджет? Не си знаеш водя. ли с какви пари разполагаш всеки един момент? Не си водя, защото нещата, които купувам, те са всяка година едни и същи. В смисъл, за трапезата, това е едната част от бюджета, и за подаръците, примерно не влизам в такива огромни харчове. Примерно могат да бъдат мъжете, знаеш, че много обичат различни видове джаджи, като телефони, таблети, лаптопи и така нататък. Точно за нова година не купувам такива неща. Или пък за децата. Моите синове също се увличат по техниката. Точно за нова година аз не прекалявам с разни, примерно, скъпи телефони, мобилни устройства и така нататък. Значи през годината от каквото имаме нужда, това нещо го купуваме. Когато дойде, нали, Коледа, най-необходимите неща, с които мога да ги зарадвам, ако мога така да се изразя. Вие имате ли наблюдение доколко българите са еднакви в коледното си поведение, т.е. по отношение на пазаруването, в сравнение с други народи? Общо взето, да, приличаме си. Има едно много често срещано явление. Човек редовно харчи с кредитна карта. Това на Запад е още по-разпространено. Щатите всичко пазаруват така, с кредитна карта. Ти при кредитната карта имаш примерно 15 или 30 дневен срок без лихва. След което обаче започва да тече лихва. Много хора харчат от кредитна карта, след това погасяват през вноски, примерно в срок от половина-една година и същевременно имат пари, примерно на депозит. Само че разликата между лихвата на депозита и лихвата, която те плаща по кредитната карта, която е поне може би 10%, никой не смята, че това е един разход, който те правят, без всъщност да е необходим този разход. И добре, важен, практичен, наистина много важен практичен съвет за финал на нашия разговор към нашите зрители, които сега точно се ориентират в купуването. Какво да спестят? Говорихме, скромни подаръци и така нататък бюджет. Но нещо, което сме пропуснали. Много е важно, мисълта ми е, че не е необходимо подаръка да е скъп, за да донесе радост на хората, които го получават. Да, това и Мариана каза. Общо взето трябва да си правим сметката, да знаем с какво разполагаме. Примерно супер подаръци, които ще се забележат. Супер подарък е да отидем на плажа White Heaven в Австралия, където е забранено да се пуши цигари и да се разхождат домашни любимци на този плаж. Там няма хотели и ти или аз, ако искаме да отидем, трябва да си наемем апартамент в съседен остров. Това е един вид подарък. Или пък в Лапландия. Сега са много популярни ексклюзиви в Лапландия. До март месец ще гладувам. Не до март, за цяла година трябва да се гладува. Аз подарявам на 10 за сега. Това ми е първият подарък, да видиш колко е, за да те зарадвам, и не съм дал пари за него. Добре, благодаря ти много, Сашо. Преди обед продължава след секунди. В Световния ден на тангото ще си поговорим малко повече за най-страстния танц.